Здравейте хора, аз съм на 305 и днес играя с малко пис в един новях сървър и това не е къщата. Вижте, в смисъл, бяхме в една стара къща, човек отречи си шибания микрофон. Добре. И бяхме в една стара къща, обаче решихме да си направим такава база. Да ви кажа, тя е 120 блока на височина и 49 на широчина. Бах ти базата. Ем, И да, тук сме в сървър, както виждате. Да, ето. И е 1 часа сутринта. Да. И ще напиша ето GameMode, но тук не сме оп. Няма как. Ще ви покажа къде си набавяхме. Ето вижте, ще напиша нещо в чата. Вижте, пише Magopis user. Ето и аз напиша нещо. Ето Иван 35 усър. Така, Няма... аз стигам в хомето. Сега би имал камък. Ще взема някои неща. Окей, Така, и ако искате да продължа да правя такива мега големи постройки, се абонирайте за мен. Това е. Всъщност, в момента сме, значи в сървъра. Намерих човек стъкла, ще ги смелтна. Добре, и сега, ето как смятаме го направим. Това долното ще ни е чест рума. То след това ще има етаж, дето ще... това е под вода, само горната му част леко не е под вода. Значи първите два етажа са под... най-долните етажа, предпоследния и последния са под вода. Ето този етаж, сега дето го започваме под вода. Ще направи предпоследния етаж, който ще е с прозорци и ще се вижда океана или морето, което там, не знам. Ето имаме 18 диаманта. Аз тук слагам за почнатите. Чакай, ти вкъщи ли си, що да не я изгубим? Хоме. В смисъл, аз още съм седнал там хома. То така, кой е служил така? Те за почнатите. Добре. Аз искам само това да ви покажа, хора. Гледайте какво става. Това го правихме от 5 часа до 1 часа сутринта. Беше много гадно. Служи един чест. Добре, тая. Направи чест. Ето вижте, Нямам дърво. много пизон, защото е рез. Да, рез. Аз направих реса, бах ти голема рез, де съм направил. Да, всъщност тук беше много... Това тук, ще ви кажа, че тук до половината на това всичко беше вода. Обаче благодарение на един глич, в смисъл, ние открихме глича. Да, че като има рез и като сложите блокче, после като го премахнете, ако е под вода, водата после не се стича. Ами си седи. Да. Направихме самия глич така и това стана всичко. Много, според мен, нали, базата няма много добър външен вид. Тук виждате всичко. И вътрешен. Да, всичко тук торчове като някакви циреи. Просто така да след време ще ходиме за... Бахтяки сенки. Пиши го... Ще ходиме за... Cobblestone. Не, за Glowstone. И така, и служи човек, значи, печки нямаме. Аз имам 18 дъма в меню. Добре, служи някъде печка или чест. Аз нямам нито дърво, нито камък. Чакай малко. Аз в хома, мисля, че имах няколко честа. Да, имам 6 честа. В този сервер сме ловили... В смисъл, аз бях намерил някакъв хакер. Тук има чест. Обаче не мога да го докажа. И... Що плетеше? Да, и дори не снимахме клипове. Докато той си фърчеше пича наляво надясно. Опа. Хоме. Така. В момента, ако се чуете какво правя, пренасям някои от най-важните айтеми. Хоп. Така. Пренасям мой. Доларта. А не е какта е лъка. Ще им засада тук, нали, за продажбата. В смисъл, тази къща ще се продадем и ще вземем пари, за да си купиме спаунери. И това, ние сме решили един план. В смисъл,
То не е баш най-великия план, обаче сме решили да викнем някои приятели, които, нали, в сървъра като влезат и да ни помагат, примерно, с, нали, как да го кажа, С парите, да, те да ни пращат пари, за да могат за да си наваксваме. Сигурно към 40 човека ще има в сървъра, нали, наши приятели. защото 101 спавна е 20 000. А ние имаме 2000. Как 2000, имам повече. Но Че все пак, трябва да. както и да е. Ето тук ни е прословата мина, дето ходим за... Айде, атай. Дето ходим за камъни. И да, секса е сам, но какво се прави? Аз го Ние не използвам го само използваме. за сървъри, да. Ние го използваме, значи той си е на сингъл плеер. Но това се случва рядко. И сега ще ви покажа какво съм купал. Значи тук, виж сега колко много съм купал. От тук като тръгнем е така. Чай, дишнах съм. Добре, ето тръгваме така. Да, Копаме, нещо стана. копаме. В смисъл, не знам как се Чай да случва. покажа сега. Ето тук завивам. Копам. Копал съм още. Няма край. Redstone перфектно ще успя да направя Redstone стени. И тук Още за смътване. продължава. Санд. Сега от тук насам. Като виждате, в чистовете не сме, в смисъл, нали, аз не снимам. Обаче в чистовете не сме оставили много неща. Остали сме И сега насам. Сега покажам колко много съм копал и ще спирам клипа. И насам. Гледайте какво става. Това съм го копал на 4. Тук насам копах малко, но се отказах. Насам. Тук се издигнах. Тъй. И сега тук ще Имаме има. една перфектна идея. Значи с Jungle Wood слушай ли бе? Да, шанта. Значи сам бон милваме Jungle Wood, тия грамадните. Засаждаме го, бон милваме го. И не знаеш, че ще се получи едно огромно. И може да го направим така, че да ни е като къщичка на дърво. Да, добре. Ето, да. Добре, ето, зрители, гледайте сега от тук насам. Ето тук имаше диаманти, но бяха 3-4. Аз моят късмет. И ето тук спрях. Добре, сега ще продължа да копам. И добре, това беше от мен Иван 335 и кажи си името. Има го писа, айде, аз ще му го кажа. Абонирайте се за мен, пишете на коментари и ай чао.